Искаш кеш? Не имаш грижи, паце, давам веднага. А връщането кога? Ще ги върнеш, не го мисли. А договор нещо няма ли? На ти сега парите. Договор, некой друг път. Ако си попаднал на грешното място, викни Таксими без да те чуят. Свали Таксими сега в App Gallery, Play Store и App Store. Кръстът много ме боли. Направо не се търпи. Ще го оправим. Няма страшно. Моята тайна – утре си като нов. Не е тайна. Фелоран Форте помага. Намалява оттока и възпалението при проблеми с мускулите, ставите и сухожилията и облегчава болката до 12 часа. Наистина съм като нов. Фелоран. Супер е. Аз откакто имам кола, все нямам пари. Аз както имам кола, винаги имам пари. Как? Имаш кола, имаш пари. Лесно е. От Максо БГ. Финансираш колата и взимаш парите. И си караш колата и си харчиш парите. Точно.